Не бе. За кое клипче? Защото Петлето искаше клипче, а пък... Клипче на кое? Моля? Клипче на кое? На изгрева и на фойерверките, обаче понеже мой телефон е някъде в танцка, нали имаш да покажа? Оле! Обходно, аз съм тук. Ние си имат често, че ми е рано. Да, наистина ще е светло. Там мой да е стара, мой... Аз те снимах вече. И аз. Ще видим и двата клипа. И ги поп. Копирам идеи. Леко! Не може да направя телефона на книга. Да, ще го направим, къв е телефон? Не може да се занимавам. Да, ще го направим. Обаче ми застава на мястото някакси Пак брутално. нямаш запалка. Не. Аз никога съм нямал. Айде сега. Беге са лодка, бе. Да, добре, че не са спирали. Бро, казвали си, че причаш на Игги Поп, сериозно. Сега е момент. Кой вика, бе? Лек. Добре, че знам коя е пръстън. Кой е в главата ми? Знаеш ли ако ми съм малко? Ма тук е най-яко. Юраки. Да. А не съм знак, викам го е. Тя отивам да се пека, брат. Толкова? Що те лечек? Мразя слънце. Има това да е чорбата. Много ти е да се разбираш. Бях се напил 3 вечери по... Да, ясно, ама... Всяка сутрин е сутрин, ма сме двамата, разбираш? Друг си е тълпата. И усещането от тълпата и всичките хора да се радват на това, на които се радват. Глени плаша. Глени плаша. Колене? Призира няма толкова хора. Да. Няма толкова. Снимай си поне из дола, да ти го ставиш. Виждай, бе! Тук е така. Вече изкривих. Да. Това много вие. Тя ти ми вика да си дам един микрофон, ма... Да тях им плащат.
трябва да пускат оригинала. Да, наистина, оригинала е доста по-добър. 70 години кипотата. От Америка откъде? Не, July Morning е български празник, само ще кажа. Да. От хипотата в България, които се бунтували и са празнували такъв празник, който е само за тях. Браво, бе! Който е бил против комунизма, за мира, за свободата и за всичко, което хипната празнуват изобщо. Аз съм комунист, бе. Да, точно ЦСКА, нормално. Някак си. Не знам, що казах, ма червено ЦСКА, комунизъм, не са ли заедно? Това не е ли червено са? Оранжево. Червена. То оранжево е нюанс на червено, но не точно. По-скоро нюанс на жълт. Нюанс на жълт, весело с червено. Не е жълто, не толкова хубаво е червено. Зависи от гледната точка. Има огън. Добре. Ади, кой ще да ядете, нали? Как няма? На мене не ми дадаха. Какво? Доста нищо да са дали, бе. Вижте, там е тенджерата с... Вчера мой човек пък не ми даде кебаб. Няма кебаб. Виж това, виж това. Дай всичко ти си! Има и очилада. Може си да е верно, си плешим! Не се обичаш. Може да гледа. Дай си се обичаме. Просто е непознат, много говорят така. Мога си грозен, но сметка от това си тъп! Не съм, бе, това е песен. Да, Знам, че е песен, бе. Той не чува до там. Идея, че той се обижда. Аз ли? Да. Той знае, че го обичам. Типа си намерил на кой ме се обижда. Аз ти обиждала. Има и кантар. Той знае, че го обичам и за това говорят. Говориш на мен, говориш на мен. Да, ще отдете. Капеца. Капица ти си ги затрилята. Аз вас имам! Давай! Ти! Не бе, не дай го бръща на чалга. Къв зелен език. Я пак, че ли го вид? Грубо. Той излиза от някое... Взимай сега водораслите. Значи водорасли, тя лизала водорасли. Не. Кой водорасли? Кой е който е бил водорасли? Хубаво говориш, ма клипа си заснема и видео и аудио. Някой коментираш това. Ще го изтрият от вибокса. Пуснаха оригинал. Къв вибок за бате Фейсбук. Да, не. За тази група го не тази група за какво беше? Ей, та пуснаха оригинала. Свириха от 10 до 11. Добре, че не сме го чули това от 10 до 11. Много зле. Те срещнахме ли изгрева? Не, седи си и спи, защото имаш още много. Да. Няма Викам и стане ли лав? Да, бе, няма пясък. Аз го изядох. На здраве? Кимна ли пуснаха? Как бе? Браво! Браво! Дигат знамето!